Some people drown themselves in drugs, and I drown myself in my addiction. Which was what? Sex. Здрасти, брат. Здравейте, добър ден. Време е да повдигна завесата на най-интимната страница в живота на всеки човек на тази планета. Акт по-съкровен от всичко. Самозадоволяването, но бъди спокоен. Всички са го правили поне поведнъж. Роднините ти, приятелите ти, учителите ти в началното училище. Ад, това си го представих. Ад, ад. Преди обаче да съм започнал по същество, вижте предизвикателството на Storytel, с което се хвърлихме смело с колегата Мъци ето тук горе. За мен аудиокнигите са изключително подходящи, когато върша всякакви битови задължения, така че искрено ви го препоръчвам като форма на забавление. Ако направите абонамент до 14 април, Storytel дава възможност за 30 дни безплатен достъп вместо само 14 дни до всички аудиокниги в сайта. Така че докато си върша някакви физически неща вкъщи, аудиокнигите идват на помощ. Storytel, 30 дни безплатен достъп до всички аудиокниги в сайта, линкче долу в описанието. А така, а сега да си поговорим за самозадоволяването. Просто вече си представям как моралистите пищят оплашено на какви глупости уча децата. Разбира се, поднасянето на факти по тази тема табу е къде-къде по-невъзпитано от вулгарните песни на други мои YouTube събратя. Хората с двулични морални устои много моля да напуснат централно през вратата и да останат тези, които пък обичат да изпростяват, ама както сме си казали в този канал, с класа. Просто няма вариант, в който няма клас. Просто няма вариант, в който го правим без класа. Междувременно, за да продължа да се развивам, приятели, като веб артист и нетрадиционен и непретенциозен влогър, моля последвайте ме в Инстаграма ми, където да бъдете така винаги ги наясно и в крак с всички мои подробности от личния ми живот. Аз не мога да ви снабдявам с цици в платформата, но поне ви гарантирам, че ежедневно ще аплоудвам безсмислени сторита. Stefan.popov.chefo. Мерси. Мой неотлъчен помощник в създаването на клипа за самозадоволяването беше моята комюнити секция в YouTube. Реших да попитам негово величество зрителя, коя е най-точната метафора за акта по освобождаването. Най-добрите от тях споделям с вас, вариациите са много. Душа змията, бруля дряна, здрави съм набора. Удрям една сойка, опъвам рулетката, бия месото, хвърлям зарчета, калявам си китката, чистя фугата, точа отходната трава, бия кучето, лъскам си германската каска, брат, търкам лампата, да отпуша сифона, вадя джина от лампата, тук има и някаква приказност, бе, братче. И разбира се, ако е момиче, може да се каже, че тя е диджей. Всъщност, тялото ти трябва да изпитва оргазми и ако ти не му ги доставиш, просто то ще ти достави обратно на теб мокри сънища. Каква е нормалната честота на един такъв акт върху себе си? Ами няма точен стандарт. Не може да се каже веднъж седмично, месечно, годишно или дневно. Няма някакъв закон или препоръка, по принцип хората имат различни количества хормони в тялото си. Но ето какво казва аудиторията на канала Чефо. На въпроса колко пъти го правите седмично и при 3000 отговорили човека, ето какви са отговорите. 28% всеки ден, 7% всеки ден повече от веднъж, 23% през ден, 25% два пъти в седмицата и 18% лъжци, които казват, че не се пипат. Аз съм на мнение, че този потентен народ трябва да знае много повече за това свещено действие. Тази полова мощ трябва да е обилно подплатена с информация, нали така? Специални няколко съвета на тези 7% от анкетираните, които твърдят, че го правят всеки ден повече отведнъж. Ето какви са минусите. Минуси на прекаленото онаниране, брато. Първо трябва да уточним какво значи прекомерна мастурбация и за съжаление тук няма обективен отговор. Ако мисълта и желанието за това действие се появява компулсивно, т.е. ти да успееш да потулиш някакво друго действие или друг процес в мозъка, работата не е на добре. По този начин дори се появяват негативни неврологични промени в мозъка. Когато прекаляваш с това действие, има съответно и прекомерно освобождаване на допамин, което пък
работи хормонът на удоволствието. Така се намалява сетивността на допаминовите рецептори и, казано най-опростено, на теб ти става все по-трудно ти да се радваш на малки неща. Между другото, същия проблем имат хората, които употребяват кокаин. Тоест, имаш нужда от повече от същото, за да изпиташ същите ефекти. Добре, сега, ето по какво да познаеш, че прекаляваш с търкането на лампата. Едно, мислиш за това прекалено често. Ohio State University е изчислило, че мъжът мисли на ден по 19 пъти за секс, докато жената само 10. Това се случва заради по-голямото количество тестостерон в тялото на мъжете, отколкото в тялото на жените. Това е виновникът за това мислене. Две, започваш да ти се бърка в живота. Предпочиташ да оставаш сам вкъщи и да си пускаш филми за възрастни, отколкото да излизаш с хора. 3. Опасността от контузии е абсолютно реална и особено в мъжкия случай може да се стигне до фрактури, натъртвания, проникващи наранявания, както и разтягане на сухожилия. Това са абсолютно реални неща. Има ги. И това няма да ви окажат родителите или джипито, просто защото е тема табу. 4. При злоупотреба с самозадоволяването може да се достигне до един много неприятен елемент, на който искам да обърна внимание. Става дума за еректилната дисфункция. Тя се дефинира като постоянна невъзможност за постигане и задържане на ерекция. Че неприятно, майко! Това е зле, това е много зле, разбирате ли? Това е дъно, това е дъното на даната, това е срам, това е ужасно. Това води, както се досещате, и до неуспешни пенетрации. С напредването на възрастта такива подобни проблеми се увеличават, но възрастта далеч не е единственият причинител. Злоупотребата с мастурбацията води точно до това. Прекомерен прием на алкохол, психотропни вещества, както и тютюнопушене води до абсолютно същото. Депресия, стрес, умора, психологически фактори. Убеден съм просто, че поне една малка част от хората, които гледат клипа, са имали такива подобни проблеми. Решенията може да са много, както знаете, светът е голям и спасение дедне от всякъде, но на първо време ограничете така мастурбацията, да не го правите по 17 пъти на ден. 5. Ако прекаляваш с пипането, може да изпитваш и прекомерна вина. Помните ли първия път, когато го направихте? Не се ли почувствахте супер виновни, че правите нещо нередно? И за този момент аз, разбира се, се допитах до моята любима YouTube аудитория. Попитах ги кое е чувството, което чувствате веднага след онаниране. Гузност изпитват едва 10% към 63%, които изпитват истински кеф. А ние сме над тия неща в канала Чефо, никой не може да ми пипне, бе. Много ясно. 6. По-малка сенситивност по време на секс. Повече нужно време, за да се достигне до сюблимния момент. Но да, ви бъдете спокойни, абсолютно същото се отнася и за вас. Тези от вас, които използват играчка, имат много по-малка чувствителност при истински акт. И не на последно място, не забравяй, че по този начин ти изпразваш от тялото си важни нутриенти като цинка. Много хубаво не е на хубаво и всяко нещо, което се прави прекомерно, вреди. Правя една лирическа пауза, приятели, за да ви насоча към едно мое скорошно интервю, което можете да видите ето тук. Сами в бара е нов YouTube канал, който е отличителен със своите искрени интервюта без никаква цетка и аз съм изключително щастлив, че участвах там и успях така да се поотпусна и да се почувствам абсолютно като на някакъв психолог. Предразположиха ме да си кажа и майченото мляко. Вижте едно бързо тизърче. Не бе, ти си между другото доста добре изглеждаш, ма ще призна, за втория най- да си български ютубър, с мен се класираш директ. Господи боже мой, първия си ти най-вероятно. Е. Да. Предположих, че ще кажеш мъци. Да, секси тъпи пръчки ми е топ едно. Просто това нещо ми е... Не, сега отношение. Говорим за смушение. Ако говорим за смушение... Как изглежда? Я ми я нарисувай. По-пишни жени харесвам. Пишни. Жуто, наше предаване избягвам да давам някакви крайни мнения, но тук много искам да се включа. Да, не съм консервативен в никакъв случай, в същото време... Не си от ДПС. Не съм ДПС. Не си ДПС. Ама един ден всички ще бъдете ДПС. За мен това е безплатна терапия в момента, разбираш? О, добре, дожи. Били и участвал в продукция, която изисква това персонаж да е гол в някакъв момент. Никакви проблеми. И да. Естествено.
Това аз го обяснявам много подробно в предаването Ничия земя по нова телевизия, където ние гостувахме с моя колега Митко. Че там обикновено канят някакви уроди, бе, брат. Еми да. Мисля, че такова YouTube съдържание трябва да достига до все повече хора, така че абонирайте се за канала Сами в бара и бъдете на линия и на штрек за бъдещите интервюта на бармана Мишо. Не забравяйте и камбанката, защото абонаментът въобще не гарантира, че YouTube ще ви предлага канала. Настрани от това напомням, приятели, че тези клипове не растат по дърветата и аз така не ги бера, за да ви ги давам, а пък те всъщност достигат безплатно до вас. И за да мога аз да продължа да се трудя за вашия кеф тук, има два начина да ме подкрепите. Или да станете мой спонсор чрез позициониране на ваш продукт или услуга и при този интерес пишете на chefaroma@gmail.com или разбира се чрез абонамент в сайта Patreon и когато вие станете мой месечен патрон с сума така абсолютно близка до вашето сърце и вашия джоб, вие си гарантирате едно устойчиво развитие на YouTube съдържанието на този мил, скъп канал. Имате моята благодарност и моята благословия. Мерси! Нека обаче да поощрим умерените хедонисти и да изтъкнем яките ползи от това. Плюсове при умереното пипане. Просто е готино, няма какво да се лъжи. 2. Сваля хормоните на стреса, като по този начин ти живееш по-дълго. 3. Сваля тревожността и кръвното налягане. 4. Повишава белите кръвни телца, като по този начин стимулира имунната система. 5. При мастурбация се отделят редица важни хормони, само слушайте сега. Допамини, ендорфини, които пък са натуралните болко успокояващи в тялото. Окситоксин, по-известен като любовния хормон и често се свързва с социалните контакти. И разбира се, моя любим приятел тестостерона, който пък се отделя, за да може да се повиши сексуалната възбуда и да се повиши също и издръжливостта. Отделя се също пролактин, изключително важен хормон за репродуктивното здраве. 6. Фокус и концентрация. Човече, сигурно си забелязал така след един такъв акт на отделяне колко по-праволинеен си всъщност. Ето това не съм го прочел никъде, това е изключително и само мое разсъждение. Според мен това е супер удачно да се направи преди среща. Тоест, предстои ти среща, абе, мини за 5 минути през туалетната. Това ще центрира, казвам ти. Това според мен е изключително важно и за двата пола, защото това ще те направи търпелив и ще те лиши от възможността ти да направиш нещо тъпо и да изглеждаш като супер ниди типа. Разликата между оргазъм от мастурбация и сексуален акт. Вече сигурно доста си разсъждавате и се чуете добре сега. Значи, щом оргазмите са нещо хубаво, а пък прекомерната мастурбация е нещо лошо, тогава пък прекаления секс какво е? Добро ли е, лошо ли е? Ми не е лошо. Сега ще ви кажа защо. Ако еякулираш по няколко пъти на ден от мастурбация, това не е много добре. Да не кажа, че е лошо, а до такива нива не мисля, че можеш да стигнеш ежедневно от секс. Всеки ден ти да еякулираш по няколко пъти от секс, това за мен е невъзможно, това е изключително много. Това си е направо, ти си имаш друг проблем, ти си сексуално зависим. Но пък е важно, че когато правиш сексуален акт, има други неща, които са от полза. Докосването, очния контакт, комуникацията и всичко това е истинско. А не е фалшиво като това ти да гледаш порно. В Библията няма пасаж, който директно да назовава акта. Един от основните проблеми обаче там е похотта и съответно повечето християни разглеждат мастурбацията като проблем на похотта. Но ви казвам, че всеки, който е гледал жена с поход, вече е извършил изневяра с нея в сърцето си. Матей 5.28. Друг аргумент срещу мастурбацията е, че това е егоцентрична, самонадеяна дейност, а не е богоцентрична, която да е благоприятна на Бога. За разлика от това пък някой вярва, считат, че оргазмът доближава човек до Бога. От Библията също идва и понятието онанизъм. В Библията имало един онан, който трябвало да спи служебно с съпругата на покойния си брат, като по този начин, нали, да му създава потомство. Онан обаче тогава решил, че не иска да бъде просто осеменител, затова еякулирал, нали, на земята. Тук също стават доста дебати, защото реално Онан не мастурбира, той казва на народен език,
просто го вади преди да приключи. Сега това горното не знам, що ви го разказаха, но пък поне може да блесните с някой друг факт в някаква обща компания, нали? Истината обаче е, че ако не овладеем поведението си, поведението ни става наш господар, а това е грях. Дори да не вярвате и да отричате, че мастурбацията е грях, когато тя ви контролира, да, ето това е грях. Стигаме до безспорно за мен едно от най-смелите движения в целия свят – NoFap Movement. What do you think about the anti-fap movement? Anti-fap movement? Fap, F-A-P. Oh, no jerking off? Yeah, NoFap, not anti-fap. Anti-fap's a different movement. Well, there's good and bad. The good thing is sex will be way more pleasurable. The bad is it'll be way more desirable to mitigate your sexual urges. So you don't do stupid things and hang out with stupid people right. And have sex with people you don't really like but you think are hot because you're horny. Yeah. And they're willing. Generally, like if I'm in a period in my life where I'm jerking off a lot, usually like there's something imbalanced in there. Like, personally, yeah. It feels a little dissipative when you're doing it a lot. За мен това е изцяло позитивно явление, защото е помогнало на много хора те да преодолеят своята пристрастеност към порнографията. NoFap определено е способно да направи тотален factory reset на мозъка ти и да го върне към неговите първоначални настройки. Основният проблем на порнографията е, че там ти получаваш всичко на момента, веднага, без абсолютно никакви усилия. На един клик разстояние си от възможно най-крайните неща. А в реалния живот знаем, че за да правиш секс, трябва малко да се потрудиш. Пък тя малко да се поизкъпеш, пък малко да пък да потренираш, пък малко и хубави така торби пари да имаш. Идеите на NoFap обаче въобще не са първите някога в света. През 18 век швейцарският физик Самуел Тисо бил на мнение, че мастурбацията при мъжа намаля половата мощ и в крайна сметка води до безплодие. И за него това било просто загуба на течност. Даже публикувал книга «Болести, причинени от мастурбация». Уоу! Пича очевидно му е било доста широко около врата и си имал собствен харем, за да стигне до писането на такива неща. Вкратце ви споделям ултра предимствата на това ти за малко да се въздържиш тотално от мастурбацията и да обърнеш хормоните в тялото си. Безгранична мотивация. Хората сме така устроени, че сме много по-мотивирани от болката, че нямаме едно нещо, отколкото от удоволствието, че го имаме. Нечовешка увереност. Тя се появява, когато правим малки победи всеки ден, а да се въздържаш от това, определено е една малка победа. Може да те направи лидер на други мъже, защото ние мъжете често сме робове на своите пороци и не можем да издържим на изкушенията. Подобрени социални взаимоотношения, благодарение на повишения тестостерон. Ще се чувстваш много по-нормален, ще осъзнаваш, че просто ти нямаш мръсни тайни. Един от най-силните клипове в YouTube, които съм гледал по темата за мастурбацията и как да победим похотта, е на един пастор. Клипът се казва Your Porn Battle Plan или Твоят план за битка с порното. Ако има зрители в момента, които имат това чувство, че не могат да го надмогнат, следващите няколко изречения са само за вас. Warriors, you're not weak. You're not a victim. You don't take shortcuts. You make sacrifices. You're a warrior. You never, ever surrender. Aren't you tired of the emotional distance that it creates? Aren't you tired of the spiritual drag that you feel? Let's have a plan. We are warriors. What is your plan? Very simply, five things. It's simple. Your mind will always be a battlefield, but you are its commander. You are not its slave. Who are you? Warriors, the enemy isn't attacking you because you're weak. The enemy is attacking you because you are a warrior. You have someone to protect. You have a kingdom to advance, and you have a battle to win. You may fail, yes, you may fall, yes, you may stumble, but with Christ, you rise to fight again because you are a warrior, and a warrior may not win every battle. But a warrior never stops fighting. Гениален, просто гениален. Така че, войни, победата над зависимостта е възможна.
Колко често трябва да мастурбирам? Може би най-важният въпрос, който се е породил след гледането на този клип. Моето мнение е, че може би всеки ден е твърде много. Съмнявам се, че прословутите секс-гурута на републиката знаят и половината неща и факти от този клип. За бананчета, за йони, за прасковки, за други неща. Е, вие вече ги знаете и вече сте крачка напред. Ваш бананчик вече по-хубав. Приятели, за да мога да продължа да се трудя със същата упоритост за вашия кеф, моля ви, цъкнете един сабскрайб на канала ми, станете мой абонат и съответно задължително една камбанка. Защо е задължително? За да може YouTube винаги да ви известява, когато кача нов клип, защото абонаментът, общо взето, за неговия шъм алгоритъм някой път не значи нищо. Последвайте ме също в моя Instagram, за да сте част от моите ежедневни битови борби и битовизми. Изводът от клипа – мастурбацията не е лоша, полезна е. Просто трябва да се замислиш, ако я правиш прекомерно. Защото то е точно като тренировките във фитнеса. Някой път пък просто трябва да си даваш ден почивка. Някой път няколко дни почивка, една седмица пък да поспреш. От време на време мускулите, както и хормоните, трябва да се възстановяват. И най-важното, маняци, не мастурбирайте напорно. Това просто ви прави мозъка на пихтия. Най-добре си затваряйте очите и използвайте вашия ум. Да. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф, пичове. Ай, чао! У-ля-ля-ля, защо така? Не съм расист. Защо така? У-ля-ля-ля-ля, о, не! Аз съм артист.